Здравейте! Казвам се Николай Николов, град Варна. 2019 година, декември месец, бях диагностициран с левкемия. Кой съм аз? Работя като IT от 2008 година. Хобито ми е пчеларство. Вече малко намаляха кошерите. Занимавам се малко с металообработка, смисъл да си заваря нещо, да си направя по кошерите, в смисъл за стойки, върти и такива работи. Не пуша и не пия. Това така се получава понякога. Историята. 2019 година, по майските празници, получих неврит на лявото ухо. Не знам дали има връзка. Според мен, може би. Не знам. Ходих на барокамери, беше намаляно оросяването и така нататък. Само секунда да мине колата. Защо правя видеото? Ами, когато бях в болницата, се чудех какво става. Предполагах. Видях хематологията, отделението, прочетах в интернет през телефона си и подразбрах за какво става въпрос. В началото не искаха да ми казват, защото не знаеха, което е нормално. Така. Страшно. Но не трябва да се страхувате в никакъв случай. Съвсем случайно за една кръвна проба трябваше да направя по здравна каса при нас така. И се установи, че хемоглобина ми беше паднал на 87 някъде. Много бързо постъпих в отделението и след 2 седмици бяхме направили, в началото още бяхме направили биопсия, т.е. 2, защото от първата ни излезе проба, ни излезе костен мозък, достатъчно. И докторите ме извикаха. Казаха остра лимфобластна левкемия. Страшно нещо. 5 години химиотерапия споменаха, след това евентуално трансплантация и така. Аз отидах за второ мнение и после ще се върна, ще кажа още нещо. В София, Националната болница по хематология, нали, името там е много дълго, там установиха косматоклетъчна левкемия. Бях шашнат. Първи момент, едно в друго. Тя се лекува с 5 инжекции кладрибин. Но трябваше да излезе биопсията след около 2 седмици. След около 2 седмици и нещо, биопсията беше излязла и беше потвърдено, че съм с косматоклетъчна левкемия. И така, трябваше да намеря лекарството. В България го нямаше. По здравна каса не се препоръчва, не се внася. Трябваше да ходим до Турция. Един месец се забавихме, за да го намерим. Намерихме го с един близък мой приятел, който мога да кажа, че е приятел, както още няколко човека. С него ходихме до Турция, взехме го. Бях очарован от хората там в аптеката. Много хора ми помогна. Така. Февруари месец, края, ми сложиха инжекциите. Те се слагат в корема. За първо беше кръвопреливане, сложиха ми 5 инжекции. Дигнах малко температура, защото там се разбърква кръвната картина. И всичко беше добре. Трябваше да се прилива кръв, което е нормално, за да се подобри, доколкото разбрах. Не съм много наясно в медицинските истории. За да се подобри, за да се подобрят левконцитите, да се повишат. Излязах от болницата от София, прибрах се във Варна, след една седмица дигнах температури, което е, нали, нормално за това нещо. Постъпих отново във варненската хематология. Приляха ми кръв, правиха ми много изследвания. Всичко мина. Стабилизирах се. И така. И от тогава всичко е наред. Малко бях отпаднал, поотслабнах.
нали, след химията бях отмалял, защото хемоглобина ми, преди да ми сложат инжекциите, тази химия, малко, понеже пада хемоглобина и се чувстваш отпаднал. Но всичко е наред. Така, с времето доста се, т.е. повишаваше се тонус и всичко беше наред, всичко отиваше напред. Защо правя това видео? Искам да окажа моята подкрепа към всички хора, които са с левкемия и онкологични заболяване. Малко е тежко. Като видиш това. Така. Ще направя само една кратка пауза. И така, докъде бях стигнал? Тежко е да научиш това нещо. Видях много хора, които им беше още по-тежко от мене. Как се преборих? Психически е трудно. Разбираш, виждаш. Аз лично мечтаях за много неща. Мислех положително, усмихвах се. И когато можех, се движех много. В коридора на болницата, пред-назад. Единственото решение, според мен и за мен, само единственото, освен лекарствата, нали, психически искам да кажа, е да се мисли положително, да мислиш за бъдещето, какво искаш да направиш. Да постигнеш и напред. Това видео е доста спонтанно. Мислех да направя и, как да кажа, сценарий. Да вървя от точка към точка към точка, но трудно. Нямам време на работа напред, назад. Тук. Какво искам да кажа? Много нещо. Не за всичко се сещам в момента. Винаги трябва да се мисли положително и естествено рационално. Не трябва да се предаваме в никакъв случай. Трябва да има борба. Стискаме зъби и напред. Както споменах по-рано, тази година приборихме и бърнофокуса, както казват някои блогери. Получиха се някои неща там, но всичко беше се разминало. На всеки няколко месеца, т.е. през 2 месеца си правя кръвна, пълна кръвна картина и изпращам на моя доктор в София, за да я види, за да гледа, за да следи състоянието. След време, след няколко месеца след това, като се стабилизирах миналата година, разбрах, че двама мои познати също са имали същата болест. Не е страшно. Въпросът е всичко да е на време. Видях, т.е. гледах много клипчета в интернет, търсих информация, трудно намирах. Намерих в Казахстан докторка, която е началник на хематологията. Разказваше за това, разказваше се за много неща. Попаднах доста късно на един младеж. Клипа е повече от 11-12 години. Как е лечението при него с колодрибин. Как се е изликувал и след 10 години нямаше повече клипчета. Може би е добре момчето, не знам. Няма информация. Той създаде една карта в Google. По-долу ще добавя линк към картата. Тук във видеото някъде и долу ще сложа линк. Аз съм се отбелязал. Тази карта е свързана с косматоклетъчната левкемия и който има такава, се е отбелязал в самата карта. По този начин, ако има някой наблизко и вие попаднете на тази карта и се отбележите, може да се свържете с него. Това е идеята. Някои си оставят координатите, други не. Кой както преценява, съм си оставил моите.
можем да си пишем, да отговоря на някои въпроси, стига да мога. Естествено, медицински въпроси не мога да отговаря, защото не разбирам от медицина. И така, основно за това правя това видео. Да кажа напред, стискаме зъби и така. Няма страшно. Страха е тук. И само тук. Трябва с усмивка и напред. Друг начин няма. Много хора, когато видят това видео, ще се учудят. Ще се шашнат. Мои познати много не знаят за това. И ще се учудят защо не се виждахме дълго време. Пазих се. Миналата година направих 2 салса партията само. Тази година почнах по-напред. Забравил съм всичко, ще трябва да започна от начало. И така. Ако имате някакви въпроси отново, може да ги споделите долу. А ако има прекалено много въпроси по дадена тема, мога да разкажа, може би, по-сериозно, по-детайлно, кое как се случи. За малко да забравя. При мен така се получи, че трябваше да запазя семенен материал. Колкото и да звучи, някой да се притеснява да го кажат, аз продължавам да го говоря това нещо, защото трябва да се чува, да се знае от хората. Когато не знаеш, това е, незнанието е най-страшният враг на човек. Един от най-страшните. Трябваше да запазя семен материал. Това струваше доста пари. Направи го. Миналата есен, 20-та година, декември месец някъде мисля, че беше, хорих да си направя изследване дали мога да имам деца или не мога. Оказва се за моя късмет, че мога. Когато питах в началото, малко се връщам на заре, когато питах по време на така наречената химиотерапия, когато ми биеха инжекциите, дали ще мога да имам деца, доктора отговаряше, че не знаеше, което е нормално, няма как да знае. Всеки от нас е различен, по различен начин минава терапията, всичко е различно. Но трябва да се доверяваме на докторите. Нали? И да проверяваме, естествено. Така, какво се оказа? Както казах по-рано, аз платих доста така сериозна сума за мен. Изследвания, предоставяне на материал, нали, там, където го правят в, слага се в чашка, аз давах 2 пъти, за да имам повече опити. Всеки опит, колбичката се казва вялка, да не изпадам в детайли. И така, замразяването всяка година струваше пари. При мъжете замразяването е до 5 години. След това материала изтича годността. Така. Искам да кажа следното нещо. Доколкото знам за момента в България, когато сте диагностицирани с онкологично заболяване, това е безплатно. Трябва да го знаете. Трябва да потърсите и да разпитате. Възможно е някои от докторите да не го знаят. Възможно е всичко. Хора са, все пак. Каквото и да е. Така. Много хора се шашкат, когато чуят, че си с левкемия, че си е приборил или така нататък. Наскоро имах такъв случай. И така. Не знам друго какво да кажа. Тоест, не че не знам, искам да кажа толкова много неща, но в момента и малко притеснение и вълнение. Така е. Случват се тези неща и от дълго време искам да го направя. Това повтарям се. Все пак за първи път правя такова видео. Нали, може да видите другите видеа с мене, когато работя при пчелите, но там е някак си по-друг повода. Друго, здраве и успехи. Всички сме заедно, трябва да си помагаме, да се усмихваме.
така. Успех на всички във борбата, които са с лейкемия или друго онкологично заболяване. Да, исках да кажа и друго. Малко така се получават нещата. Около мен моето семейство беше доста стресирано и притеснено. Ако... Една идея. Съвети не обичам да давам. Усмихвайте ги. Колкото и да е тежко, усмихвайте ги. От едната страна и от другата страна. Давайте кураж. Това е. За сега някой следващ дубъл може да добави още нещо.